Представи си, че си ето това яйце. Да, точно това ето тук. Ти си яйце, което сигурно току-що е завършило 12 клас. Сигурно си много щастлив от този факт. Но сега идва следващата стъпка – да избереш своето висше образование. Какво ли е това? Това е свързано с твоята професия. Може би да станеш някой инженер, или доктор, или адвокат, или някой космонавт. Не ти ли харесват тези професии? Добре, не се тревожи. Имам вариант за теб. Последвай ме, хайде! Харесва ли ти да се занимаваш с английски език? Креативна личност си и следиш най-новите тенденции в социалните мрежи? Обичаш да се занимаваш с деца? Тогава нека ти представя една специалност, която обхваща и 4 от тези области. Всяка една от тези сфери бива разглеждана в тази специалност под формата на различни дисциплини, от методика на преподаване на английски език за деца, основи на педагогиката, маркетинг и пиар, художествена комуникация и много други. Английски език, медии, изкуство, педагогика. Заедно те правят медийна педагогика и художествена комуникация. Но сигурно се чудиш, каква работа мога да си намеря след като завърша? Това ще ти обясня. Не се тревожи. 2 от професиите, за които биваш подготвен, са медиен специалист и специалист по маркетинг и мениджмънт на медийната комуникация в образователните институции. Специалността те подготвя чрез практики в медийни и културни институции, където можеш да развиеш своите умения като подготвяне на медиен продукт за онлайн платформа, плакати и сценарии за събития, както и работа в библиотеката на факултет по науки за образованието и изкуствата. Също така ти ще бъдеш подготвен за учител по английски език в предучилищна и начална училищна възраст, както и ръководител и преподавател в културни и медийни центрове за деца и школи за извънкласна дейност, като задължително имаш стаж в детска градина и в езикова школа. Стажанската практика в езиков център и детска градина ще те запознаят отблизо с професията на един учител. Ще се научиш да създаваш ситуации за деца и да комбинираш своята художествена креативност с тях. Ще можеш да упражниш своите комуникативни умения спрямо децата, както и да се запознаеш това как се преподава английски език на малки деца. В специалността има безброй много дисциплини, които ще те подготвят да станеш бъдещ специалист, занимаващ се с изкуство, педагогика, английски език и медийна комуникация, както и възможността да се запознаеш с много преподаватели, които ще ти помагат да се издигаш всеки изминал семестър. Я виж, записват се кандидат студенти в НОИ. Бързо, да не го изпуснеш!